Хора, здравейте! Днеска с моят приятел Дидо ще анбокснем Lilo и Стич фигурки. Така, нека да отваря. И Дидо отваря и... Не, чакай! Дидо, преди да извадиш, ти какво искаш да ти се падне? Ти кой искаш да ти се падне? Това е, брат. Синя, добре. Добре. О, не, брат! И ти се падат... Брат, той някой го е нарязал, брат. Да. Три плюс тебе, Майя. И хора, сега аз моето отварям Дидо. И хора, аз искам да ми се падне. Ето кому си го отвориш. Или ето то златния, Аре, или то. пожелавам ти златен или мистери и аз. То тук. И какво ти се пада? Сребърен! О, ма гъднес, брат! Брат. Защо това е сгубен? Мога да се чупя. Аре. И здравейте хора, сега пак с Дидо ще играем на камък, ножица, хартия. Това, брат, виж. И Максим и Дианата играят. Не! И двамата имаме два камъка. Розовата карта ще се брои за ножица. Клаки, кръстиво. Аре. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Аре, бия. Така ще го играем, ябушки. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Оп! Не, това е ножица, бе. Не бе, хартия. Ножица, защото е розовата карта. Не бе, това е камък, има си. Да, но това е розовата карта. И хора, абонирайте се за моят канал и правя на 100 000 гледане абонати giveaway. Само да ви кажа, че нали... Ти, брат, ще ме биеш. Няма нужда да го Да, хайде.